Абе, какво ще ги смятам тия калории, маори и макро нещо си? По-добре с събраните пари да си купя едно елкарнитинче. Да, въвеждам. Тая Ива Друмова качува тук що клип на ефективните добавки. Какво ще го гледам, бе? Купувам си фат барънчето и съм готова. Добре, добре, пускам го. Започнем с добавките, искам да ви кажа, че на първо място трябва да бъдат вашите тренировки, хранене и сън. След като вложите всичките си усилия в това да подобрите вашите тренировки, хранене и сън, може да мислите за използването на хранителни добавки. Не случайно те се наричат добавки, защото те не са основата, която ни е нужна. След като изяснихме това, сега може да преминем към темата за днешното видео. Първата добавка, която би имал смисъл да си закупите, е протеина на прах. Протеините са главните градивни компоненти на клетките в организма ни и са съставени от аминокиселини. Съществуват две главни категории аминокиселини. Незаменими, есенциални, които организмът ни не може да произведе сам и трябва да се набавят чрез храната ни, която приемаме, и също така заменими, неесенциални, които организмът ни може да произведе сам. По време на храносмилането, организма ни разбива протеина от храната, която сме изяли, до аминокиселини. Тъй като тялото ни се нуждае от протеини, за да произвежда важни молекули, като ензими, хормони и невротрансмитери, без адекватен прием на протеин, тялото ни няма да може да функционира правилно. Протеинът е особено важен за тези от нас, които спортуват, и по-специално за тези от нас, които ходят на фитнес и тренират с тежести, защото аминокиселините са отговорни за изграждането на мускулна маса. Колко протеин трябва да приемаме зависи от множество фактори, но един от най-важните е нивото ни на активност. За тези от нас, които тренират с тежести, добра дневна цел е да приемаме от 1,6 до 2,2 грама на килограм телесно тегло. Като ако сваляме килограми, е добра идея да приемаме по-горната граница, т.е. около 2 до 2,2 грама протеин на килограм телесно тегло. Т.е. ако тежите 60 кг и приемате по 2 грама на килограм, ще трябва да приемате около 120 грама протеин на ден. Основните източници на протеин са месото, рибата, яйцата, млякото, изварата, бобовите и зърнестите култури. Ако имате пренатоварен график, набавянето на толкова протеин само от храна може да ви затрудни. В такива случаи може да приемате протеин на прах като добавка. Например, ако трябва да приемате 120 грама протеин за деня, но от храната сте успели да приемате 100 грама, то една доза протеин от 20 грама би дошла на помощ идеално. Ако успявате да се набавите необходимия дневен прием на протеин от храната, то може би нямате нужда от протеин на прах. Ако смятате, че имате нужда, то суроватъчният протеин е чудесен избор заради високото му съдържание на всички незаменими аминокиселини в него. Ако пък имате непоносимост към лактоза или сте веган, може да си закупите соев, грахов или конопен протеин. Втората хранителна добавка, от която бихте имали полза, е креатин монохидрат. Креатинът е една от най-изследваните хранителни добавки и е молекула, която се произвежда естествено в тялото ни от аминокиселините глицин и аргинин. Намира се най-често в мускулите, както и в мозъка в по-малки количества. Среща се също и в храните, като червеното месо и морските дарове. Но за да се набавим необходимата доза креатин, от която бихме извлекли полза, то трябва да изядем над 2 кг телешко месо, което, разбира се, аз не ви препоръчвам да направите, така че е супер да се суплементира с креатина. Креатинът най-често се използва за подобряването на ефективността на тренировките и за увеличаването на мускулната маса. Когато суплементирате с креатин, увеличавате запасите си от креатинофосфат, което помага на тялото да произвежда молекулата аденозин трифосфат, или по-известна като ATF. ATF доставя енергия на нашите мускули, като при тяхното съкращение аденозин трифосфат се разпада на аденозин дифосфат. За да продължат да работят мускулите, този аденозин трифосфат отново трябва да се превърне в аденозин трифосфат чрез присъединяването на фосфатна молекула, която се взема от съединението креатинфосфат, което ще циркулира в организма ни в по-големи количества от обикновеното благодарение на приема на добавката креатин. Така се възстановява наличието на ATF и отново мускулите ни ще имат енергия.
Като по-просто обяснение може да кажем, че креатинът спомага за производството на АТФ, който е основният ни източник на енергия. Когато тренирате, това ще ви предостави повече енергия и ще ви помогне да вдигате повече килограми и да направите повече повторения в края на серията. По този начин ще можете да направите по-голям тренировачен обем и оттам потенциално да качите повече мускулна маса. Често срещан мит е, че креатина причинява водна задръжка под кожата и ни кара да изглеждаме подпухнали и мазни. Креатина всъщност задържа вода в междумускулното пространство, като това всъщност е чудесно, защото по този начин може да направи нашите мускули да изглеждат по-големи и плътни. Като големите мускули и покачването на мускулна маса не е нещо, от което ние жените трябва да се притесняваме. Мускулната маса е тази, която прави тялото ни оформени, а излишното количество подкожни мазни ни прави да изглеждаме подпухнали и дебелички. Друг често срещан мит е, че креатина уврежда бъбреците. Има страшно много изследвания, които опровъргават този мит, така че ще оставя долу в описанието някои от тях. Така че при здрави хора употребата на креатин е напълно безопасна. Ако все пак имате проблеми с бъбреците, е добре да се консултирате с вашият лекар, преди да решите да употребявате тази добавка. Креатинът се среща под много различни форми, най-доказаната от тях е креатин монохидрат. Препоръчителният дневен прием е от 3 до 5 грама, като ефекта му се наблюдава с натрупването в организма. Това натрупване обикновено става след около 3 седмици редовен прием. Също така не е нужно да правите почивка от приема на креатин, може да го пиете целогодишно, то е хранителна добавка, така че няма какво да се притеснявате, ако си спазвате препоръчителната доза. Аз вече може би от почти 2 години пия креатин монохидрат всеки ден по около 3 грама. Времето, по което го приемате, също не е от значение. Преминаваме към следващата хранителна добавка, която е кофеин. Кофеинът е натурално присъстващо химично съединение с стимулиращ ефект, което най-често се среща в кафето. Абсорбира се в стомаха ни и достига най-високи нива в кръвта ни до 45-60 минути след прием. Главният ефект на кофеина е върху мозъка, като блокира ефектите на аденозина. Аденозина е невротрансмитер, който релаксира мозъка и ни кара да се чувстваме изморени. Обичайно нивата на аденозин се покачват с напредването на деня, което ни кара да се чувстваме отпаднали и да искаме да спим. Кофеина ни помага да стоим будни, като се свързва с аденозиновите рецептори в мозъка, без да ги активира. Това блокира ефекта на аденозина и води до намаляване на умората. Също така може да покачи нивата на адреналина в кръвта и активността на невротрансмитерите допамин и норепинефрин. Тази комбинация допълнително стимулира мозъка и подобрява бдителност и концентрацията ни. В допълнение, повишаването на адреналина ще доведе до използването на мазнини за енергия вместо гликогена, който се намира в мускулите. Следователно ще сме по-издържливи. Тези положителни ефекти на кофеина могат да повишат качеството на тренировките ни, водейки до по-добри резултати. Кофеинът е една от най-ефективните предтренировъчни добавки. Препоръчителният му прием е строго индивидуален. Ако досега никога не сте приемали кофеин, то може да започнете с 100 мг и постепенно да повишавате количеството. Според най-известните изследвания, оптимално количество за повишаване на енергията и концентрацията е от 1 до 3 мг на килограм, а за по-ефективни тренировки от 4 до 6 мг на килограм. Трябва да знаете, че може да добиете толерантност към кофеина и ако го приемате твърде често, то няма да усещате голям ефект от него. За да не се случва това, ви препоръчвам да не приемате кофеин всеки ден, а само тогава, когато се чувствате много изморени. Или ако приемате всеки ден, то на всеки 4-5 седмици да правите по една седмица почивка от приема на кофеин, за да може след това отново да се възползвате по-качествено от него. Тъй като повечето хора приемат кофеина чрез кафето, то е добре да знаете, че в една чаша кафе има средно 100-150 мг кофеин, като това може да варира наистина много в зависимост от мястото, откъдето го взимате и вида на кафето. Например, кафе от Starbucks може да има 250-300 мг кофеин. Друго важно нещо, което трябва да вземете предвид кофеина, е неговият полуживот. Какво ще рече това? Полуживотът е времето, което е необходимо на организма да усвои половината от приетия кофеин. Като полуживота на кофеина е средно 5-6 часа при здрави хора. Тоест, ако например сутринта в 10 часа приемете 200 мг кофеин, то към 4 часа след обед ще имате все още 100 мг циркулиращ кофеин в кръвната плазма. Ако тренирате късно вечер и приемете 200-300 мг кофеин преди тренировката, то вероятно когато си лягате ще имате все още 100-150 мг кофеин в организма, което може да попречи на съня ви. А съня, както сме говорили друг път, е изключително важен, за да имате оптимални резултати.
Затова ви съветвам да избягвате приема на кофеин вечер. Има хора, които казват, че кофеина не им пречи да заспиват дори когато го пият вечер, но това не означава, че не пречи на качеството на техния сън. Така че ако сте от тези хора, имайте това предвид. Друга важна хранителна добавка, от която бихте имали полза, особено през по-студените периоди, е витамин D3. Витамин D е масно разтворим витамин, който най-лесно може да се набавим, когато се излагаме на слънчева светлина. Среща се в изключително малко количество в мазните риби, като сьомгата и скумрията, също така и в жълтъците. Без достатъчно витамин D в тялото ни няма да може да абсорбираме калций, който е важен за повеждането на нервни импулси и поддържането на плътността в костите. Изследвания са показали, че ниски нива на витамин D в тялото са свързани с загуба на сила, повишен риск от развитие на рак, по-слаба имунна система, високо кръвно налягане и повишен риск от диабет. Както споменахме, слънчевата светлина е най-ефективният начин да си набавим витамин D. Важно е да знаете, че стъклата блокират ултравиолетовите лъчи, което не позволява произвеждането на витамин D в тялото ни, така че ако работите в офис, няма да може да произвеждате витамин D дори да пече слънце навън. Освен това, ползването на слънцезащитен крем над фактор 15 ще намали драстично произвеждането на витамин D. Нивата на D3, които си набавяме чрез слънцето, ще варират през годината, като естествено през зимата ще ни е много по-трудно да си набавим необходимото количество D3 и е много вероятно да имаме дефицит на този витамин в организма ни тогава. В такъв случай ви препоръчвам да го приемате като добавка. Препоръчителната дозировка е 20 до 80 International Units на килограм, според това колко време се излагате на слънце, като горната граница е за тези, които рядко прекарват време на слънце. International Units е международна единица за измерване на някои витамини. Витамин D може да се комбинира с други масно разтворими витамини, като например витамин K2, тъй като и двата витамина притежават сходни и допълващи се свойства. Тъй като витамин D е масно разтворим витамин и с него може да се предозира, добре е преди да го приемате да установите дали всъщност имате дефицит на този витамин. Това става с кръвно изследване и все пак шанса да не сте в дефицит от този витамин е много малък, освен ако не живеете на някакво място, което през повечето време е слънчево. И последната добавка, която би ви препоръчала, е магнезий. Магнезия е четвъртият най-изобилен минерал в човешкото тяло и е важен за стотици метаболитни процеси и други функции, като произвеждането на енергия и произвеждането на различни протеини. Най-добрите хранителни източници на магнезия са пълбовите растения, ядките, семената и зеленолистните зеленчуци. Доставянето на достатъчно магнезий е важно за нормалното функциониране на тялото ни. Доказано е, че магнезият спомага за редуциране на високото кръвно налягане и също така изпълнява важна роля в регулирането на инсулина и глюкозата. Много хора, страдащи от диабет тип 2, състояние характеризирано с нарушен контрол на кръвната захар, страдат от дефицит на магнезий. Други потенциални ползи на магнезия са подобрено настроение, увеличени нива на енергия, както и намален риск от сърдечно-съдови заболявания и мигрени. Суплементирането с магнезий също така може да намали появата на крампи в мускулите. Ако имате затруднения със съня, то магнезия може да ви помогне да спите по-дълбоко. Усилените тренировки също така увеличават нуждата от магнезий с 20-30%. Съществуват различни форми на магнезий, като два добри избора са магнезиев цитрат и магнезиев бисглицинат. Стандартната доза за прием на магнезий е от 200 до 400 мг. Може да го пиете от 30 до 60 минути преди лягане или в друго удобно време за вас. Като обобщение на това видео, добавките, от които бихме имали полза, са протеин на прах, креатин монохидрат, кофеин, витамин D3 и магнезий. Ако се интересувате дали дадена добавка работи, просто влезте в сайта examin.com, напишете и името и вижте какво пише за нея. След като сте избрали добавка, която искате да си вземете, може да влезете в сайта labdoor.com. LabDoor е компания, която купува продукти, след това ги анализира в лаборатория, за да установи дали информацията на етикета на продукта е вярна. Резултатите се класират с продукти на различни марки от същата категория, например протеин, креатин и други. Ако имате нужда от помощ да влезете във форма и бихте искали да станете наш клиент, то може да ни пишете на този имейл, който в момента излиза на екрана. Ще ви разясним как бихме могли да ви помогнем и какви са условията за съвместната ни работа. Също така ще съм ви много благодарна, ако харесате това видео, коментирате го, може да го споделите с приятели, за да достигне до повече хора и те да бъдат правилно информирани. Благодаря ви за гледането и ще се видим в следващото видео. I'm sick and tired of living in LA.